צהריים טובים לכולם. Добър ден на всички. כבוד הפסטור אברהמוב, Уважаеми пастор Аврамов, כבוד מר יוסף מלמד, המזכיר הכללי של ארגון שלום בבולגריה, уважаеми господин Йосиф Меламед, генерален секретар на Организацията на евреите Шалом, България, ניצולי השואה, скъпи сървайвъри, מר ויקטור ברוך, Виктор Барух, סופי דנון גברת, госпожа Софи Данон וגברת שרה אלונה, и госпожа Сара Луна, גברת בקה לזרובה, מנהלת קרן לאודר בבולגריה, уважаема госпожа Бека Лазарова, директор на фундация Лаудер за България, פרופסור אלבנה טנבה, חברת המשלחת הבולגרית לאיירה, госпожа Албена Танева, член на българската делегация АЙРА и професор в Софийския университет. Да, מסי. חברים וחברות, אורחים נכבדים, גבירותיי ורבותיי, Приятели, скъпи гости, אני בחרתי לדבר בעברית בגלל היום החשוב הזה, וכדי שתשמעו קצת מהעם העברי היהודי מארץ ישראל. избрах днес на този специален ден да говоря на иврит, за да усетите малко от израелският народ. זהו יום מאוד מיוחד בשבילי, יום מאוד אישי. Това е много специален и много личен ден за мен. ואני מודה לכם על ההזמנה. תודה И רבה. много благодаря за поканата. העיירה וולובץ, צ'כוסלובקיה של אותם הימים, Малко градче Воловец, Чехословакия по онова време. רחוב ללא שם, בית מספר 10. Улица без име, къща номер 10. אבי ואני עומדים מול הבית בשתיקה רועמת, Аз и баща ми стоим до къщата в пълна тишина. והזמן כאילו עומד מלכת. Времето тук е спряло. מכאן לפני לא הרבה שנים, От тук, преди не толкова много години, הוציאו הנאצים ומשתפי הפעולה са отвели нацистите и техните сътрудници את המשפחה של אבי ופיזרו אותם במחנות הריכוז, ההשמדה והעבודה, са отвели семейството на баща ми и са ги разпръснали по концентрационни лагери, лагери на смъртта. ואבא שלי, הבן הקטן מתוך 5 ילדים, רק בן 13. И баща ми, който е бил най-младият от 5 деца, е бил едва на 13 години. בתאריך 27 לראשון ובמהלך סוף השבוע הזה, На 27 януари и през цялата седмица, ברחבי העולם, по целия свят, זוכרים ומזכירים את השואה, помним Холокост. וכל יום שעובר И всеки ден, който отминава, מתרחקת מאיתנו על גלי הזמן. го отдалечава от нас. אנחנו כולנו חובתנו להזכיר Наш дълг е да помним ולזעוק את זעקתם של מיליוני נשים, גברים וטף, и да разказваме за милиони невинни мъже, жени и деца, חפים מפשע שהורעלו, נשרפו, נורו, עונו למוות ונרצחו בשיטות סדיסטיות על לא עוול בכפם. които са били отровени, изгорени, разстреляни, измъчвани до смърт и убити по всевъзможни садистични методи, без никаква вина. שמי אשר הופמן, Казвам се Ашер Хофман. על שם סבי אנשל, Кръстен съм на името на дядо ми Аншел, נרצח בשואה, който е убит в Холокоста. בנו של ישראל הופמן, זיכרונו לברכה, Син съм на Исраел Хофман, Бог да го прости, ניצול שואה שנפטר בחודש דצמבר 2017, оцелял от Холокоста, който почина декември 2017 година. אותו קברנו יחד עם הסיפורים, המראות, הזיכרונות והצלקות אותם נשא. Беше погребан с историите, спомените, белезите, които носеше. הוא כבר לא יכול לספר את הנורא שעבר, ונשארנו רק אנחנו להמשיך במשימה. И вече не може да ни разкаже какво се е случило. Останахме само ние да продължим тази мисия. אבי ז"ל שוחרר על ידי הצבא האמריקאי בחודש מאי 1945, Баща ми, Бог да го прости, беше освободен от американската армия през май 1945 година. ממחנה העבודה אבנזה, От трудовия лагер Ебенсе, שהיה אחד ממחנות המשנה של מחנה הריכוז מאטהאוזן באוסטריה.
което е било част от концентрационния лагер Матхаузен в Австрия. כשאר שורדי המחנות והטבח, Подобно на оцелелите от лагерите, החל בחיפושיו אחר משפחתו שחלקה לא ישוב לעולם. той започнал да търси семейството си, някои от които никога нямало да се върнат. משפחות שלמות נמחקו מעל פני האדמה, Цели семейства били изтрити от лицето на земята. ואין איש שיזכיר אותם או ידע בכלל על קיומן. И никой дори не ги е споменавал или не е знаел за тяхното съществуване. בסיום המלחמה אבי עלה לארץ ישראל על גבי עונת מעפילים בשם החייל העברי, ונעצר על ידי חיילי הצבא הבריטי שהגיע האונייה לחופי העיר חיפה. В края на войната баща ми емигрира за Израел с кораб от нелегални емигранти, наречен еврейски войник, който е бил задържан от войниците на британската армия, пристигайки до бреговете на Хайфа. לאחר מספר חודשי מעצר שוחררו לוחמי הפלמ"ח את העצורים מחנה הבריטי בעתלית ועבר להתגורר בקיבוץ תל עמל שהיה הקיבוץ הראשון במבצע חומה ומגדל. След няколко месеца войниците от Палмах освобождават задържаните от британския пленнически лагер в Атлит и той се премества в кибуц Тел Амал, първия кибуц създаден в акцията Хомал Мигдал. לאחר מכן התגייס לחטיבת הנגב בחטיבת הפלמ"ח, השתתף בכל מלחמות ישראל. След това се присъединява към бойните бригади Негев и Палмах и участва във всички израелски войни. ועל זה נאמר, משואה לתקומה, אחרי הכל ולמרות הכל, הקים משפחה ובית בישראל. И за това ще кажем от Холокост към възраждане. В края на краищата и въпреки всичко, той е създал семейство и дом в Израел. השואה היהודית היא הביטוי הקיצוני ביותר של אנטישמיות, גזענות ושנאה על רקע אתני, ולצערנו לעתים העולם אינו לומד, כפי שכבר נאמר בביטוי העברי, עולם כמנהגו נוהג. Холокоста на евреите е най-крайният израз на антисемитизма, расизма и омразата на етническа основа. За съжаление, светът не учи. Има израз на иврит, който гласи: светът действа винаги по един и същи начин. חובה על כולנו בכל פורום, בכל דרך, מקום ושעה, להמשיך בזיכרון השואה, ואיש איש יספר הסיפור הנורא מכל בהיסטוריה האנושית, לזכר אותם מיליוני נרצחים שכבר לא ישובו לעולם. Всички ние сме длъжни във всеки форум, по всякакъв начин, място и време да запазим спомена за Холокоста и всеки да разкаже за най-ужасното нещо в историята на човечеството, в памет на убитите милиони хора, които никога няма да се върнат. עלינו להזכיר את חסידי אומות עולם, המדינות, הארגונים, הכנסיות והגורמים השונים שהצילו, הבריחו, עזרו והחביאו תוך סיכון חייהם עצמם. Трябва да споменем праведниците на света, държавите, организациите, църквите и други институции, които спасяват и помагат да се укриват евреи с риск за собствения си живот. וכפי שכתב המשורר העברי שאול צ'רניחובסקי בשירו "אני מאמין" בשנת 1892, И както еврейският поет Шаул Черниковски пише в стихотворението си от 1892 година, כי עוד האמין גם באדם. все още вяра имам в човека и в човечността. השנה, שנת 2018, חוגגת מדינת ישראל 70 שנה לעצמאותה. Тази година, 2018 година, държавата Израел празнува 70 години независимост. ועם ישראל חי. Израелският народ е жив. Много благодаря. Merci.